Здравейте, приятели! Днес темата е, знаете ли, задължителна ли е застраховката живот, когато сте изтеглили ипотечен кредит за покупка на нов дом, инвестиция или обединение на задължения? Задължителна ли е? Истината е, че застраховката живот е задължителна само в някои от банките, а в други банки абсолютно не е задължителна и не е необходимо да се изключва такава. Но ако направите такава, тя е за размера на изтегления ипотечен кредит. Единствено и само за тази цел може да се използва, ако нещо се случи с вас, в зависимост от покритията, за които е изключена, може да се възползвате от нея и да бъдат погасявани част от вноските по кредита или да бъде погасен изцяло. С пожелание за приятен, слънчев, много усмихнат и успешен ден!